светлината и се състезаваме в категория скейл. Любомир. Мария. Любе, давай да показваме сега. Старт линията. 5 метра вол старт. Само пак кажи отбора. Войни на светлината. Категория скелт. За Витоша Класик 2025. Така, дай да покажем сега тук щангите. Да, вземи това да покажем, че са на разстояние метър и половина. Ще го натисна. Да, знам, аз съм ги оставил повече. Дай сега на другото. Добре. Дай да покажем сега по кутиите. Ще държа. Опри само е това, опри да бъде равно. Да. Чакай да покажем пак. Не. Стой така, не мърдай се. Добре. Тук също отбелязали сме на трите кутии. Стой така, не мърдай. Добре. Показвам тежестите. Така, 50 см. Чакай, стой. Добре. И 60 см. Тук отново. Стой. Добре. Дай да снимам дъмбели. Така е красно. Дъмбели 17. Това няма нужда. Дъмбел 10. Дъмбел 17. Така. 20 кг лост. 20 кг лост. Десятка. 20 и петица. От тази страна същото. Тук 2,5 червени. Малко изтъркано, но пак става. Вижда се, бе. Да. Тук имаме 1,5, имаме 2,5 и 10 кг. Лоста, да покажем и само 10 кг лост, тук вижда ли са? Чай, че от тази страна не се вижда. Не се виждаме. Да, 10 кг лост, 2,5, 2,5 също, 2,5. Имаме лост 20 кг, десятка, жълто е 15, петица, тази страна същото. Банда, май сте готови. Това е стартовата линия на 5 метра от лостовете. Така, когато кажете пускам, бицепс и трицепс, сгъване и разгъване по 15, 3 серии. Авраам, ти си с 7,5 и с 5. Мария горе-долу е със същите тежести. Така, ето ги наредени на линията, зад линията даже. Така. Ами, момчета и момичета, аз съм готов, когато кажете, освен да пускам в 4.00 горе. В 4.00 и ще знаем, че може да се водим по този таймер. За първото имате 4 минути, после 2 минути почивка, нали така? Да. И после колко време беше? 6 минути имаме за клекове. 6 минути за клекове. Добре. Първи, втори, трети, вие се знаете. 3. Значи сега пускам, имате 10 секунди. Пускам, имате 10 секунди. 10 секунди. Аз ще ви кажа. 5, 3, стой, 2, 1, вие сте. Илянка, мръди вдясно.
Добре. Айде. Браво, Мария! Високо дърпай, високо дърпай. Опри си сами там отзад. Високо дърпай, стягай задника и корема. Можеш. Бутай! Браво! Добре, гърба стегнат, гърба стегнат. Чуквай. Браво. Браво. Следващата е. Сега ли си опъвам? Или ако искаш направи. 40 ще говори за 42 после. Това за около една минута го направите. В момента времето е минута и 30 точно. Ай, Любе. Браво! Имаш време. Не е за втори. Да. Илянка, само високо лактите и отдолу. Браво! Стискай сега здраво, захвата и гърба. Ай, високо. Браво! Браво. Давай 42. Леко тия. Леко тия можеш. Саша, правите ли повече опити вие двамата? Добре, Мария, служи ги и почини малко, аз ще кажа. Служи ги и почини малко. Ако ли дори да не стане, имаш време да починиш, да пробваш на 40, че дори на 39 деца ви. Има време. Аз ще кажа, почивай сега. Почивай. В момента е 3:20, имаш много време, някъде след около, може би 40 секунди ще ти кажа. Имаш време. Даже минута някъде. Почивай. Мария? Бързо лактите отдолу. Високо и влизай отдолу. Имате колко време? 4 минути? Давай. Давай ти си. Давай ти си. Бутай! Клякай. Мощно. Добре. Браво. Ами, това е. Почивате 2 минути. Ето тук. Потасна. Добре, нали нямате проблем да започне движението, но жута да не го завърши. Трябва да си стартира всичко. Ако се отлично време, няма да. Започвате в 6:00, нали? Добре. ...30 кг. Лост 30 кг и лост 20 кг. Още един лост 10 кг плюс 2 петици.
Илянка, иди точно пред топката и си дигни ръцете. Добре, окей. Вижда се всичко, да. Ами трябва да почнете сега. Вие сте. Айде, Мария, ти си. Да. Хубаво докосне топката. Изчаквайте само да излезе, тогава влезете. Бройте си хубаво. Изпъвайте хубаво. Изпъвайте хубаво таза и краката. Браво! Говорите си. Колко? Казвайте сега. Горе брой. Горе. Айде. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. До момента 3:13. Айде. 1, 2, 3, 4, 5. Обща бройка. 70. Добре, почвам да боря. Едно, 2, 3, 4, 5. 75. Ай, момчета. 1, 2, изпълвай. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 85.
Чакай, ма... Едно, две, три, тихо, 4, 5. Нямахте синхрон. Видях обаче за всеки случай. Видях за всеки случай. Едно, две, три, 4, 5, 6, 7, дръж, 8, 9, край. Четири и 17-18. Не бе, 5, извинявайте, 5. Не смятам правилно, бе, 6. Любе, беше много такова спорно. Трябваше да се повтори. Защото тя си пусна щангата, разбираш ли? Да направим тук сега схемата. Стой си в кадър. Не, от тук влизате. Къде ще работите? Тук отпред ще работите. Ами дъмбелите не може ли да бъдат там около кутиите? В колко трябва да почнете? От колко? В смисъл... Ама като свършите или като свършите таймкапа на това нещо? Колко е таймкапа? 6 минути. Значи 6 по 6, 12. В момента 12:50. 12:50, 14 трябва да почнете. Задължително ли трябва да правите тук дъмбелите, момчета? Задължително ли? Аз не мисля, че да дадете бе. Задължително ли трябва да бъде тук, защото по този начин ще бъде... Васе, ще идиш ли да го открош, извинявай? Колко време има? Ако сте тук и остава камерата тук, набиранията, един причи набиранията. Почваме долу с това и скоци. Аз не виждам какъв е проблема да бъдат там близко до кутиите. Как се бави много? 13:36. Ми 20 секунди. Зад линията ли трябва да сме? Зад линията. Аз имам скоци. Пет секунди. 2, 1, вие сте. Ако искаш, може да направиш само корем, руско извиване, странични такива и две преси. Странични две. По 15, всичко. Руско извиване с 30, две преси и 15 на страната. С Любе, мърни малко на твое ляво, една крачка, на твое ляво. Така. С 15 кила. Дигай високо. Добре, 3. Добре, почини.
Айде високо краката, свити. Високо. Пак. Браво, браво, браво. Айде високо. Браво, Тастаза. Добре. Повече мах, повече мах. Мах. Чакай сега, почни малко. Повече мах. За работа Стаза. Ритай. Ритай. Не, това го няма. Добре. Високо. Не. Чакай, почини. Почини. Ти в момента правиш стрикни набирания. Едно правиш и почиваш след. Скочи, краката напред, засили са. Ритни. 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 Излизай, излизай. Смисъл, давай. Давай да. Три, 4, 5, 6. Три, 4, 5, 6. Три, 4, 5, 6. Ти се спираш, всеки път се спираш. Мария, чакай. Така, 2 по 3 толст стовар. 2 по 3 толст стовар. Мощно, краката свити високо. Айде. 1, 2. No реп. Но чакай, no реп. Чакай да вземеш малко. Айде, давай. 2 ще опитай или 1. Още едно високо. 3. Добре. Сега колко ще правиш? 2 ли ще правиш? 2 ли ще правиш? Добре, ми давай смело де. 3 високо. Свити крака, засилвай. No реп. Мария, краката високо. Гледай си съотборника. Няма да стане. Стана, добре, стана. Опитай сега почивка 2 и после по 1. Няма да станат иначе. Няма да станат. 2, 1. Високо. 1. Сти почивка. Стой почивай 10-15 секунди. По-добре и сигурно, колкото пак толкова излишък. Чакай. Айде 1. Високо. 1 само. 1. Пускай. 5 секунди 1 пак. Чивай. Чакай. Ритни високо. Айде. Давай. Високо. Почивка.
Почини. Скачаш, хубаво, краката напред. Задника. Айде последно, едно. Айде високо. Високо. Добре. Още едно ли? Добре. Айде. Добре. Добре. Минута и половина. 5, 6. Айде, момчета. 1 минута и 5 секунди. Добре. 5, 6. 45 секунди. После поиска. 2, 3, 4, 5, 6. Точно 30 секунди. 1, 2, 3. Любо, излизай бързо. 5, 6. Добре. Айде, то стоварите. 20 секунди. Айде, 20 секунди. 3, 1, 2, 3. И 1. Бързо. 2. Но реп. 10 секунди. 10 секунди имате. Айде високо. Още едно, бързо. 3, 2, 1. Край. Войни на светлината, Витоша Класик 2025 година.